Здравейте, пичове, честита Коледа. А днеска имам две бързи уиски решения за вас, които са според мен чудесни за по Коледа, празниците като цяло, нова година и честно казано чудесни решения за цялата година, ако трябва съм честен, поне в моят шкаф имат място и двете. Така че почваме с страхотно бюджетно решение. Hunky Bannister Heritage. Един сладур, който за невероятната си цена от 20 кинта може да се намери на доста места. Страхотен за коктейли, страхотен за миксове, страхотен за пиене просто с лед от каквито и да е хора, разбиращи и неразбиращи. И съответно страхотен и запиен от ценители, без лед, чисто, с 2-3 капки вода, по всички начини. Просто това е единственото, може би, уиски, което под 45 лева, аз лично мога да пия, ей така, с лекота. 46% алкохол, страхотен бленд. Просто на нашия пазар не се сещам за по-добро решение. Така, опция номер 2. Big Pete. 72 лева. Беше до преди месец 63, сега е 72 кинта. Пак имаме 46% алкохол, без студена филтрация и без подсветители. Много често, страшно много от вас предполагам черно Джони. Окей. Това е перфектния заместител на черното Джони. Просто за някакви 20-25 лева повече получавате като качество много-много повече. Готиния Big Pete. Просто като цяло имаме аромат и вкус на чичо, който се пуска в комин. Но на чичото малко са му пълни джобовете с семки и бомбонки. И много, много приятно уиски като цяло. Има дълбочина, както вече казах, 46% алкохол, без студена филтрация и без отцветители. Решението на Douglas Lang за мен е много окей, особено на фона на това, че повечето опушени уискита цената нагоре, обвиняваме там Путин и така нататък, Украина, но истината е, че обичат паричките. И това е. Това са две бързи решения, пичове. Ще се опитам да дам повече до края на годината и ще завърша с уиски на годината. Така че, ако ви интересува, ще се видим скоро. Ако не, няма да се видим. Всички положения, весели празници!